Голяма статия за съдебната сага в България след убийството на Мартин Борилски през 2000 година в Париж. Българската съдебна система и варденската групировка ТИМ беше публикувана във френския вестник Монт. Специалният пратеник на изданието във Варна Александър Леви припомня как двамата заподозрени са оправдани в България през 2008 година. Според Монт, аферата е емблематична за проблемите на България, която е страна от Евросъюза. Монт допълва, че съдебният казус Борилски е история, която се точи като червена нишка през годините, за да илюстрира границите на дългия преход на тази страна към демокрацията. Според френския вестник, казусът Борилски постави и серия други въпроси за волята на България да приеме най-елементарните правила на полицейското и съдебно сътрудничество, които важат в Евросъюза. Историята с процеса за убийството на Борилски е ярък пример за дисфункцията на една остаряла съдебна система, засегната от корупцията, коментира Монт. Статията на френския вестник се спира и на казуса с така наречената Алея Първа във Варна. Наскоро, разказва Монт, холдинг Варна купи от държавата 1200 хектара на цена под всякаква конкуренция. Но конкуренция така или иначе не е имало. В града всички знаят, че този холдинг е клон на една група с много пипала, която контролира целия варненски регион. ТИМ, 3 букви, при произнасянето на които лицата помръкват в България, коментира Монт. Дори в салоните на западните посолства се дочува, че ако двамата издирвани от Франция за убийството на Борилски са все още на свобода, то това е защото бащата на един от тях, бивш магистрат от Варна, станал адвокат, е протеже на ТИМ, отбелязва френското издание. Във всички случаи, нищо във Варна не се случва без ТИМ, споделя приятел на убития Борилски пред френския вестник Монт.